Дъжд от пепел в Япония, смъртоносно земетресение на Филипините, разрушителни торнада в Европа, рядко дълбокофокусно земетресение в Италия. В този брой ще разгледаме какво се случи с планетата през изминалата седмица. Италия. През първата седмица на юни, след рекордна жега през Италия, премина студен фронт, предизвиквайки поредица от силни и на места екстремни метеорологични явления от северната до централната част на страната. На 2 юни силни гръмотевични бури връхлетяха региона Пиемонт. На места поривите на вятъра надхвърлиха 100 км в час. Стихията събори дървета, откъсна покриви на къщи, изпочупи прозорци и предизвика прекъсвания на електрозахранването. Бурята повреди и железопътната линия Торино-Джерманяно, поради което движението на влаковете беше временно спряно. На 3 юни гръмотевичните бури достигнаха региона Марке на Адриатическото крайбрежие. В провинция Мачерат бяха наблюдавани редки облаци маматуси, признак за силна атмосферна нестабилност. В района на Сан Паоло Диези за броени минути градушка с размерите на кокоше яйце засипа земята, повреди автомобили, къщи и посеви. Силните дъждове предизвикаха локални наводнения и прекъсвания в движението на транспорта. В същия ден Рим се оказа под удара на внезапно торнадо от категория IF1. Вихърът събори повече на 50 дървета. Падайки, те повредиха автомобили, прозорци, тераси, светофари и електропроводи, а скъсването на жици доведе до пожари. Пострада и търговска зона. Торнадото вдигна във въздуха павилион, който след това падна върху паркирана кола. На пазара бяха повредени търговски обекти, навеси и оборудване. Дървета и отломки от конструкции блокираха пътищата. 2 души бяха ранени, а по-голямата част от населението изпита истински ужас от неочакваната разрушителна стихия. На 5 юни мощна гръмотевична буря внезапно обхвана Милано и северните му предградия, предизвиквайки наводнения, сериозни прекъсвания в работата на транспорта и повреди по инфраструктурата. В най-засегнатите райони за кратко време паднаха до 60 мм валежи, а в Чинизело интензивността достигна 51 мм за час. Ниво, при което дъждовната канализация бързо спира да се справя с водния поток. Стремителното покачване на нивото на река Севезо принуди властите да задействат отводнителен резервоар, специално хидротехническо съоръжение, на където се насочва излишната дъждовна вода. Това позволява да се намали пикът на потока в коритото и да се понижи рискът от заливане на градските райони. Литва. На 5 юни някои райони на Литва се оказаха във властта на мощна буря с гръмотевици и проливни дъждове. По време на лошото време в страната бяха регистрирани почти 4700 удара от мълнии, като на места за денонощие падна двуседмичната норма от валежи. Особено силно стихията удари град Каунас. Там се изляха около 37 мм дъжд, което доведе до наводняване на улици. Най-големи щети обаче нанесоха торнадата, като в този ден в страната са регистрирани цели 4. Най-мощно е било торнадото от категория IF2, преминало през Каунас. Дължината на пътя му е била около 3 км, а ширината 200 метра. Вихърът само за 1-2 минути събори дървета, отнесе покриви на къщи, повреди автомобили и остави без електрозахранване около 8000 души. Значителни разрушения са отбелязани на местното гробище. По думите на очевидци, картината там изглеждала наистина апокалиптично. Падналите дървета повредили гробове и паметници, а изкуствени цветя от гробището хората намирали в дворовете си на няколко стотин метра от него. Още едно силно торнадо от категория IF 1.5 премина през село Антанавас в района на Казлоруда. Местните жители разказваха, че вихърът възникнал практически от нищото и за броени мигове набрал сила. Той отнасял покриви, изкоренявал дървета и вдигал във въздуха различни предмети, а бученето му напомняло излитане на самолет. Още 2 торнада очевидци са заснели в паневежийски и купишки райони. България. От 2 юни буреносно време с проливни дъждове и градушки засегна по-голямата част от България, предизвиквайки локални наводнения и сериозни материални щети в редица региони. Особено тежка ситуация се създаде в село Тича в Сливенска област, където след силни порои река излезе от бреговете си, наводнявайки къщи, дворове и пътна инфраструктура. На места нивото на водата достигна около 1 метър. Поради рязкото влошаване на обстановката беше активирана системата за спешно известяване на населението,
BG Alert. Под вода се оказа и участък от националния път Котел-Омуртак, като движението беше спряно, за да се избегнат катастрофи. В Варненска област стихията също наруши транспортните връзки. Няколко регионални магистрали се оказаха наводнени и покрити със слой кал. Село Медовец пострада от наводнения 2 пъти за няколко дни. Водата нанесе щети на жилищни сгради и селско-стопанското производство, а също така разруши един от 5 моста. В района на община Казанлък в Старозагорска област силна буря донесе проливни дъждове и градушка на места с размерите на орех. В село Енина тя за броени минути покри дворовете с плътен леден слой. Жители на село Борован в Врачанска област са заснели на видео рядко за региона торнадо, но съобщения за щети от него не са постъпвали. Нидерландия. На 4 юни малко, но разрушително торнадо връхлетя село Гланербрук в нидерландската провинция Оверейсел. Вихърът получи категория IF1.5 по международната скала на Фуджита. Стихията отнесе покриви на жилищни къщи и стопански постройки. Пречупи дървета и огради, напълно разруши склад. Очевидци разказаха, че отломки от покриви са се разлетели на разстояние до 80 метра. Поради повреди по покриви с азбестосъдържащи материали, във въздуха са попаднали опасни азбестови влакна, които при вдишване представляват сериозен риск за здравето. Поради това за почистване на територията е била извикана специализирана фирма. Пострада и местното начално училище, след което всички деца от повредената сграда бяха прибрани от родителите си. За щастие, по официални данни, няма загинали или пострадали. Торнадото продължи пътя си към Германия и само след няколко минути достигна град Гронау в федерална провинция Северен Рейн-Вестфалия. Тук интензивността на вихъра отслабна до категория IF1 и щетите се оказаха забележимо по-малко. Само отнесени керемиди и други незначителни повреди по покривите. Индия. Вечерта на 1 юни мощна буря с проливни дъждове връхлетя индийския щат Раджастан. Силният вятър, чиято скорост достига 100 км в час, изкорени дървета, отнесе покриви на къщи, повреди електропроводи и трансформаторни подстанции. Стотици села останаха без електричество. Поради прекъсвания в работата на водоснабдителните системи, много населени места се сблъскаха с остър недостиг на питейна вода. Сериозни щети бяха нанесени на обекти от възобновяемата енергетика. В окръг Бармер се срути вятърна турбина. Струва си да се отбележи, че в Индия бързо расте делът на слънчевата енергетика в енергийния баланс на страната. В рамките на Държавната програма за инсталиране на слънчеви панели на покривите на жилищни сгради през май тази година в цялата страна са монтирани рекордните 316 000 такива слънчеви системи. А щатът Раджастан заема първо място в Индия по инсталирана мощност на слънчева енергетика. Тук са съсредоточени едни от най-големите слънчеви паркове. За съжаление, именно тази инфраструктура се оказа под удара на мощната буря. В окръг Джайсълмер силният вятър откъсна и разхвърля стотици слънчеви панели, като от летящите отломки работник получава наранявания. В село Паревар в циментов завод вятърът откъсва метален навес, който се е срутил върху спящи работници. Пострадали са около 18 души. Особено тежки последствия бурята остави в окръг Бармер, където са разрушени десетки къщи. За да се спасят, хората панически избягали на улицата. В резултат на срутване на стени са загинали 2 малки деца. По думите на родителите на едно от загиналите деца, семейството е спяло, когато внезапно връхлетял мощен шквал. Стената на къщата се срутила за броени секунди, без да остави време за спасение. На 5 юни стихията отново връхлетя Раджастан. Щатът беше обхванат от силни гръмотевични бури, шквалов вятър и прашни бури. В окръг Биканер се срутва покривът на държавно училище. За щастие няма пострадали, учебното заведение било затворено за ваканцията. В окръг Бхилвара мъж бил смъртоносно ранен от откъснат от вятъра метален лист от покрив. А в Тхолпур 2 братя, опитвайки се да се укрият от лошото време, са загинали под срутила се стена. Двете силни бури в Раджастан са отнели живота на най-малко 6 души. В планинския щат Сиким силните дъждове предизвикаха свлачище, което завлича автомобил в река Тиста. В колата се намирало 4-членно семейство, включително дете. Спасителите няколко дни провели издирвателна операция, но хората не са спасени.
На 7 юни силна буря с поривист вятър премина през летище Индира Ганди в Делхи. В резултат на това са повредени 3 самолета на авиокомпанията Air India. Сеизмична и вулканична активност. Сутринта на 7 юни на вулкана Сакураджима в японската префектура Кагушима стана поредица от изригвания. Малки изхвърляния започнаха да се фиксират от около 5 часа сутринта. По-късно в кратера Минамидаке започна по-голямо изригване, което премина в непрекъснато и продължи около час. Пепелният шлейф се издигна максимум до 1300 метра над кратера и се измести на запад, по посока на градската част на Кагошима. Над града духаше силен вятър с пориви над 18 метра в секунда. В резултат пепел падна над обширна територия, основно в центъра на града. Небето забележимо притъмня, а улиците, покривите и автомобилите се покриха с сив слой пепел. Ситуацията се усложни от валежите. Пепелта се смесваше с водата, образувайки така наречения пепелен дъжд, който се отаяваше по повърхностите, дрехите, велосипедите и пътното платно, попадаше в басейните. За почистване на улиците градските власти на Кагошима за първи път от 11 месеца задействаха 46 специализирани почистващи машини. До настоящия епизод вулканът Сакураджима вече няколко седмици показва признаци на засилване на активността. След 11 април тук отново започнаха да се фиксират забележими изригвания и експлозии, а от края на май уредите на Японската метеорологична агенция са регистрирали деформация на земната кора, оказваща надуване на вулканичното тяло. Освен това, по време на полево изследване на 3 юни е фиксирано изхвърляне на серен диоксид, около 2900 тона на денонощие, което оказва активно постъпване на вулканични газове от дълбочинната система. Вулканът Шивелуч в Русия също прояви повишена активност. По данни на Камчатската група за реагиране на вулканични изригвания, на 6 юни той изхвърлил стълб от пепел на височина до 12 км над морското равнище, а шлейфът от пепел се е разпрострял на около 10 км на изток от вулкана. Продължителността на взрива е била около 10 минути. Цветовият код за авиационна опасност е повишен до червен, максималното ниво. Не е регистрирано падане на пепел в населените места, но на жителите е напомнено за мерките за безопасност, тъй като заплахата от нови изригвания остава. В нощта срещу 2 юни край северозападното крайбрежие на регион Калабрия стана силно дълбоко фокусно земетресение с магнитуд 6,1. Епицентърът е бил в акваторията на Тиренско море, на около 20 км от брега. Огнището е било на дълбочина 259 км. Специалистите от Националния институт по геофизика и вулканология на Италия отбелязаха, че земетресение с такъв магнитуд на подобна дълбочина е рядко и забележително събитие за региона. Трусовете са усетени на голяма територия в Южна Италия, най-вече в Калабрия и по протежение на Тиренското крайбрежие. Съобщения за труса постъпват дори от по-далечни райони, чак до регион Лацио. В домовете се люлеели полилеи, мебели, местели се предмети, но не са регистрирани сериозни щети или пострадали. Голямата дълбочина би изиграла важна роля. Високочастотните компоненти на вълните, които обикновено предизвикват най-резките и разрушителни трусове, в значителна степен затихвали преди да достигнат повърхността. На 7 юни в северната част на гръцкия остров Евбея стана серия от земетресения. В рамките на 6 минути са регистрирани 3 труса, най-силният от които е с магнитуд 5,2. Епицентърът е бил в района на село Прокопи. Люлеенето е усетено не само на Евбея, но и в Атика, включително в Атина. След основния трус започна активна афтершокова поредица. Само за една нощ са регистрирани около 70 сеизмични събития с магнитуд до 4,3. Последствията се оказаха локални. Най-забележими щети са регистрирани в селата Прокопи и Дафноса. Пострадали са основно стари жилищни сгради. По конструкциите се появили пукнатини, на места са повредени стени и отделни конструктивни елементи. В градчето Мандуди земетресенията предизвикват малки свлачища и свличания на камъни по пътищата. Сутринта на 8 юни, край бреговете на филипинския остров Минданао, стана разрушително земетресение с магнитуд 7,8. Подземните трусове са усетени на огромна територия. В
град Генерал Сантос, голям пристанищен център с население около 720 000 души, интензивността на трусовете достига 7 степен по скалата на Филипинската сейзмологична служба. Най-високата инструментална интензивност, 8 степен, е регистрирана в община Малапатан, провинция Сарангани. Само след броени минути пристигат първите вълни цунами. Максималната височина почти 1,5 метра е регистрирана в провинция Сарангани. Вълни с височина около 1 метър са наблюдавани и в други участъци на крайбрежието на Южно Минданао. В едно от селата са повредени къщи на колове. Цунами е регистрирано и извън пределите на Филипините. Край бреговете на индонезийския остров Сулавеси височината на вълната достига 83 см, а в Палау и Япония до 30 см. Най-сериозните разрушения са в Генерал Сантос и съседните райони. В града са се срутили сградите на ресторант и радиостанция, щети понасят също голям търговски център и университетът Нотър-Дам да Диангас. Опасни пукнатини са се появили в конструкцията на един от важните мостове в града. Пострадали са комуникационни кули, поради което връзката в някои райони била сериозно нарушена. Значителни щети претърпява и транспортната инфраструктура. По пътищата са се появили многобройни пукнатини, а международното летище на Генерал Сантос е било временно затворено за проверка на безопасността. Отменени са най-малко 63 вътрешни полета. Изключение е направено само за хуманитарни мисии. Сериозен удар е нанесен и върху електропреносната мрежа. По данни на Министерството на енергетиката без електричество са останали около 864 000 домакинства, особено в провинциите Южен Котабато, Султан Кударат и Давао. Поради прекъсванията на тока и връзките, получаването на информация от отдалечените райони е било затруднено. В провинция Сарангани след земетресенията възниква голямо свлачище. То затрупва къщи в подножието на планината в община Глан. По данни на властите там са загинали най-малко 14 души. Сеизмичното събитие съвпада с първия ден от учебната година и прекъсва учебните занятия за повече от 4 милиона ученици. В 6 региона на Филипините са пострадали над 8500 училища, като поне 62 от тях са напълно разрушени. Почти веднага след основния трус в региона започва поредица от мощни афтършокове. За по-малко от 3 часа са станали 138 събития с магнитуд до 6,7, а сеизмичната активност в региона не стихвала, което силно затруднило спасителните операции. По данни от 9 юни са загинали 41 души, най-малко 450 са ранени, а десетки се водят за изчезнали. Земетресенията са оставили десетки хиляди семейства без покрив. Земетресението в Филипините е ярък пример за това как последиците от един катаклизъм не приключват в момента, в който трусовете спрат. Ако човек е останал жив, това е най-важното. Но след това пред него изникват други въпроси. Къде да живее, ако домът му вече го няма? Как да изхрани семейството си? Къде ще учат децата, ако училището е разрушено? Как да организира бита си, когато наоколо цялата инфраструктура на ежедневието е съсипана? Когато говорим за последиците от катаклизмите, важно е да разберем, че това не е просто списък с разрушения. Това са множество човешки съдби, които в един миг биват изхвърлени от обичайния си живот. Именно затова разрастването на катаклизмите не е просто ръст в броя на събитията в новинарските емисии. То е умножаване на подобни лични трагедии. Всяко ново земетресение, наводнение, торнадо или изригване оставя хората без нищо и те трябва да градят живота си наново. И дори ако дадено събитие не се е превърнало в мегакатастрофа с десетки хиляди загинали, последиците от него могат да се проточат с месеци и години. А следващият удар на стихията сега идва по-бързо, отколкото обществото успява да се възстанови от предишния. Ето защо случващото се вече не може да се разглежда като набор от изолирани природни бедствия. Виждаме нарастваща динамика на природните аномалии, която изисква не просто регистриране на щетите, но и дълбок анализ на причините, взаимовръзките и възможните сценарии за реагиране и адаптация. Информираността на обществото и вниманието на международната общност могат да създадат условия за независима научна дискусия и обединяване на усилията на глобално ниво. А консолидацията на учените от различни страни, климатолози, геофизици, океанолози, вулканолози и специалисти от други направления, става вече не просто желателна, а крайно необходима.